Happy birthday to you. Браво! Кой сега? Айде, двамата. Айде заедно. Двамата, духайте. Айде. Браво! О! Сега ли ми торт? Пак двамата. После. Марти, на колко години става? Марти, ти... Духаш пак торче, да. До година. Една ли да запалим сега? Да. Добре, айде. Две, добре. Две, много. Мамо, айде се види. После ще запалим. Марти си на 2 години, не може много. Искам много. Само на 2 години, не може много. Искам много. Марти, горещи са. Пари. И цапа. Да, от едната страна пари, от другата. Остави ги, тук ще измием.